Грижа и помощ за стомахът и червата. Доброто състояние на стомахът и червата значи здраве за целият организъм. Люцерна, хлъзгав бряст, облепиха, глухарче, куркума и копър. Това са натурални екстракти. Те нямат нищо общо с медикаменти и могат да се приемат с тях. Пият се сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Тези 4 екстракта съдържат в състава си уникални, специфични и много важни витамини, минерали, антиоксиданти, фибри и съединения, които благоприятстват и могат значително да подпомогнат както цялостното изчистване на организма, така и пречистването на стомахът и червата и състоянието на стомашно-чревните лигавици и храносмилането. Защото при стомашно-чревни проблеми, като запек, диария, газове, издуване, тежест, киселини, рефлукс и много други, а и за състоянието на стомахът и червата като цяло, от първостепенна важност е грижата за доброто пречистване и храносмилане. Тогава всичко започва да си идва на мястото. Успех!